15. Texas. 26. Глава 13, текст 26. So that's chapter 13, Nature, Enjoyer, and Consciousness, text number 26. Така, глава 13, природата, наслаждаващият се съзнанието, текст 26. Ane kvevama jana da shuipanye vyakapasate chepi chatitamateva mrityum shuti prayana. Again, there are those who, although not conversant in spiritual knowledge, begin to worship the Supreme Person on hearing about Him from others. Is there a tendency to hear from authorities? They also transcend the path of birth and death. Освен това има личности, които въпреки, че не са запознати с духовното знание, започват да уважават духовната божествена личност, когато чуят за нея от други. Поради склонността си да слушат от авторитети, те също преразмъкват пътя на раждането и смъртта. This verse is particularly applicable to modern society, because in modern society there is practically no education in spiritual matters. Some of the people may appear to be atheistic or agnostic, or philosophical, but actually there is no knowledge of philosophy. As for the common man, if he is a good soul, then there is a chance for advancement by hearing. This hearing process is very important. Lord Chaitanya, who preached Krishna consciousness in the modern world, gave great stress to hearing, because if the common man simply hears from authoritative sources, he can progress. Especially according to Lord Chaitanya, he hears the transcendental vibration, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. It is stated, therefore, that all men should take advantage of hearing from realized souls and gradually become able to understand everything. The worship of the Supreme Lord will then undoubtedly take place. Lord Chaitanya has said that in this age no one needs to change his position. One should give up the endeavor to understand the absolute truth by speculative reason. One should learn to become the servant of those who are knowledge of the Supreme Lord. One is fortunate enough to take shelter of a pure devotee, hear from him about self-realization, and follow in his footsteps, one will be gradually elevated to the position of a pure devotee. In this verse, particularly, the process of hearing is strongly recommended. This is very appropriate. Although the common man is often not as capable as so-called philosophers, faithful hearing from authoritative person, from an authoritative person, will help one transcend this material existence, go back to God, back to home. Пояснение. Този стих е особено приложим към съвременното общество, защото в него на практика не се дава образование по духовните въпроси. На пръв поглед някои от хората могат да изглеждат атеисти, агностици или философи, но в действителност те нямат философско знание. Що се отнася до обикновения човек, ако е добра душа, той ще има възможност да напредне посредством слушане. Методът слушане е много важен. Господ Чайтаня, който разпространява Кришна съзнание в съвременния свят, набляга много неслушането. Защото ако един обикновен човек просто слуша от авторитетни източници, той може да направи. И особено според Господ Чайтаня, ако слуша трансценденталната вибрация Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Ето защо се казва, че всички хора трябва да се възползват от това да слушат реализиралите се души и така постепенно да станат способни да разберат всичко. Тогава със сигурност ще се стигне и до обожаване на Върховния Господ. Господ Чайтаня казва, че в тази епоха човек трябва не да променя положението си, а да изостави стремежа си да разбере абсолютната истина посредством спекулативни разсъждения. Той трябва да се научи да бъде слуга на всички, които имат знания за Върховния. Ако е щастлив да намери убежище при чист преданотар, да чуе от него за себереализацията и да следва това, той постепенно ще се издигне до нивото на чист преданотар. В този стих специално се препоръчва методът на слушането, който е много подходящ. Въпреки че обикновения човек често... Do you have a microphone? Well, the voice is too good.
Чувате ли ме? Да. What's that? They're here. You can hear? Въпреки че обикновеният човек често няма такива способности, каквито имат така наречените философи, изпълненото с вяра слушане от авторитетни личности ще му помогне да се издигне над материалното съществуване и да се завърне обратно при Бога, обратно в къщи. Ане тревама джананта шриганья вякопасите Hey, again, there are those who, although not conversant in spiritual knowledge, begin to worship the Supreme Person upon hearing about him from others. So their tendency to hear from authorities, they also transcend the path of birth and death. Освен това има и личности, които въпреки че не са запознати с духовното знание, започват да обожават духовната личност, когато чуят за нея от други. Поради склонността си да слушат от авторитети, те също превъзмахват пътя на раждането и смъртта. Навам Вишну Брая Кришна Пръстай Будай Шримате Бхакти Гуранта Сванита Намане Намасте Сарасватин Деве Порвани Пръчарне Нирви Шейша Шумбари Паскет Яде Сатарна. Again, Krishna is explaining the purpose of Vedic knowledge. Отново Кришна обяснява целта на ведическото знание. That goal of human life is to transcend birth and death. Че целта на човешкото съществуване е да се прескочи раждането и смъртта. Krishna has said in this chapter, Janma Mrityu Jara Vyadhi Dukkha Dosha Anudarshana. I want you to understand the miseries of birth, death, old age and disease. За това, че човек трябва да разбере нещастието на раждане, смърт, болест и старост. Without that knowledge, one is actually not in the human form of life. Без това знание, всъщност човек не е в човешка форма на живот. In the human form of life, one has to understand the difference between the body and the soul. В човешката форма човек трябва да разбере разликата между тялото и душата. How the soul is trapped in material existence and how he can liberate himself by different types of yoga. Как душата е заключена в материалното съществуване и как да се освободи чрез йога. Without that knowledge, one remains an animal. Без това знание човек си остава животно. As yatma buddhi kundave sri taruke swadhi kalatradi shu bhama idhavi ethir te buddhe sahalayin karhichesh Kanesh Bhavagesh Usaeva Gokura. So apparently one may be with two arms and two legs. На пръв поглед може някой да изглежда чрез две ръце и два крака. One may be dressed very nicely. Може да облечен добре. But when Krishna is speaking to the sages, he said, anyone who identifies himself with his body made out of pitta, vata and kapha. Но както Кришна обяснява на мъдреците, всеки, който се идентифицира с това тяло, което е направено от пита, вата и капа. Who goes to the holy place? Well, yes, yatma buddhir kunapetri tagavuke swadhi kalatradishu boma idhivi. Who identifies himself with his family members as his kinsmen. Всеки, който се идентифицира с роднините или поданиците си. Who thinks his land of birth is being worshipable? Който си мисли, че страната, в която е роден, е достойна за обожание. That I'm American or Bulgarian or Belgian. Който си мисли, че е американец, българин или белгиец. Anyone who goes to the holy place as a pilgrimage just to come to take a bath. И всеки, който ходи на местата за поклонение, просто за да се изкърпи. Not to hear transcendental knowledge from self-realized souls. He has the same mentality as that of a cow or an ass. As Prabhupada would say, it's not that we're criticizing these people. Oh, you're a cow, you're an ass. Не така, че ние ви критикуваме тия хора. Ти си крава, магаре или си. But basically speaking, a cow thinks I'm a cow.
the cow, Prabha. Thinks I'm a cow. Всъщност като цяло кравата си мисли аз съм крава. A dog, ass thinks I'm an ass. Магарето си мисли аз съм магаре. So we think we're this body. What's the difference? Ние си мислим, че това сме тяло, че ние сме това тяло, каква е разликата? A cow thinks my life is meant to eat nicely and sleep nicely. Кравата си мисли, живота ми е предназначен да се храня добре, да спя добре. So if that's all we're doing is eating, sleeping, mating, defending, what's the difference? И ако това, което правим е да ядем, спим, да се размножаваме, каква е разликата? But your life is meant to transcend this conception of life. Човешката форма е предназначена да се разбере целта на живота. Therefore it says, Anye, others who are not very intelligent. Затова се казва Анье, другите, тези, които не са много интелигентни. Krishna has already said, Dayena nipashanti kechit atmana matmana, Anye samkena yogena karma yogena chapare. There are some who can perceive the super soul within their hearts by meditation. Има някои, които могат да възприемат душата в сърцето чрез медитация. Some can perceive him by the process of speculative knowledge. Други могат да възприемат чрез процеса на спекулативното знание. Others can perceive him through the process of giving up the results of their work. Други могат да възприемат като изоставят резултатите от работата. But some people can't meditate, some people can't, are not great scholars. Some people are not great renouncers. Някои хора не са големи учени или много отречени. We can hardly sit and listen to a class for a few minutes. Но не може да седнем за малко и да послушаме клас. But Anye, those persons who are not capable as philosophers and yogis. Затова тези личности, които не са философи и йоги. They can make progress if they hear from the right person with the right attitude. Могат да напреднат, като слушат от правилния човек с правилното отношение. And when Рамананда Рай was speaking to Lord Chaitanya Mahaprabhu, и когато Рамананда Рай говори на Господ Чайтанья, Рамананда Рай told Lord Chaitanya different methods of self-realization. Рамананда Рай му разказва за различни методи на себе-реализация. Beginning with Vanashrama, Charivatata, Guru Shena Puman Vishnu Ragite Panga. He said, one should live according to the rules and regulations of Vana and Ashram. И той казва, че човек трябва да живее по правилата и регулациите на Варна Ашрам. But Lord Chaitanya said that's external. Eko Baho. Тога Бог Чайтанья казва, че това е външно. If you know something, please go further. И ако знаеш нещо повече, кажи ми го. And even Рамананда Рай quoted the verse from Bhagavad Gita, Sarva Dharma Prachaja Mame Kama Sharanam Braja Aham Vang Sarapapevyo Okshi Sami Masuchaha. Give up everything, give all different varieties of speculation and religion, surrender to Krishna. Бхагавад-гита се казва, изостави всичко, всички видове религии и спекулации и просто се отдай на Кришна. So even this Krishna didn't, even this Lord Chaitanya didn't accept. И дори това Бог Чайтанья не приема. Because people will not give up all their different material conceptions and surrender to Krishna. Защото хората няма да изоставят всичките си спекулативни концепции и да се отдадат на Кришна. Since people are in an animal consciousness, how can they surrender to Krishna? Ако хората са с животинско съзнание, как ще се отдадат на Кришна? They think Krishna is an ordinary person. Те си мислят, че обикновен човек. At best. At best, they think he was just an ordinary person. Да, като цяло, в най-добрия случай си мислят, че той е обикновен човек. Or they think that he's just imagination of some aborigines. They think he was the imagination, a product of the imagination of some aborigines. Или пък си мислят, че е продукт на въображението на аборигини. They can't accept that Krishna is actually the source of everything. Те не могат да приемат, че Кришна е източника на всичко. What to speak of surrendering to them? Какво да говорим да се отдадат на него?
Therefore, Lord Chaitanya said, if you know something better, please tell me. Затова Бог Чайтанья казва, ако знаеш нещо по-добро, моля те, кажи ми. And then Ramananda Roy said, Brahma Buddha Prasanatma Nisho Chiti Nakanchiti Samak Sarveshu Bhuteshu Mad Bhakti Mlavate Param. Try at least come to the Brahman conception. Stop hankering and lamenting over this material world. Try to treat all of the entities as spiritual beings. And that way become to the platform of transcendence and become joyful. But people in general won't even accept this. Но като цяло хората и това не приемат. The whole material universe is in Kali Yuga is simply hankering and lamenting. Като цяло в Кали Юга хората просто се оплакват, искат и се оплакват. Hankering for wealth, for sense gratification. Искат богатство, сетивно наслаждение. And lamenting they can't get enough wealth to gratify their senses. They don't want to give up hankering and lamenting. They want to increase it. Те не искат да спрат да искат и да се оплакват. Те искат да го задълбочават, да задълбочават исканията и оплакванията. So what to speak of coming to seeing all the beings equally? И как, какво да говорим за това, пък да виждаме всички живи същества еднакво? They look, as I said before, they have the give and take mentality. Да имат такъв менталитет да дам и да взема. You give to me, ти ми даваш на мен, and I take from you. И аз взимам от теб. They have no interest in treating everyone equally. They see everyone as an object of possible exploitation. Те въобще не смятат, че трябва да ги гледат всички еднакво. Гледат на всеки като нещо, което могат да експлоатират. Therefore, here Anye, those who are less intelligent, Chaitanya Mahaprabhu said, Jnane priyasam rupasthana mandeva Sivanti sammukharitam bhavadiya vartam Stane sita shutigatam dhanuvangmano vira Ye priyasa jito Yasusi taishtirokya. That Jnane priyasam rupasthana mandeva. Simply, we should try to give the tendency to speculate. Просто трябва да се откажем от тенденцията да спекулираме. Krishna has introduced the idea that we're not this body from the very beginning of Bhagavad Gita. That we're in a body which is always changing. But we ourselves within the body, we're not changing. Therefore, we should become some interested in ourselves, our real selves. How to become aware of who we actually are. Как да станем в съзнание за това, кои сме всъщност. If we're not endeavoring to understand who we really are, then we're just wasting our time. Ако не се опитваме да разберем кои сме всъщност, просто си губим време. In every species of life, there's an opportunity to eat and sleep. Всяка форма на живот има възможност за ядене и спане. Only in the human form of life is this opportunity to understand our real identity. Само в човешка форма можем да разберем истинската си същност. So one should become interested in such an endeavor. И затова трябва да сме заинтересовани към един такъв стремеж. Now that it's just one of the many alternatives that we have in life. Не така, че това е една от алтернативите в живота. Some people play cards. Някои хора играят карти. Some people go to the horse races. Some people watch sports. Sport. And some people chant Hare Krishna. Hare Krishna. One of the many alternatives in life. No, it is the only actual life of the soul. Therefore, he says, we should try to give up this idea that we actually know what's going on. Затова трябва да изоставим идеята, че знаем какво става. Or thereby our little endeavor to figure out how to make our lives better
we're going to make any improvement. Да спрем да се стремим да правим живота си по-добър и да го усъвършенстваме. We may learn from expert persons how to maintain the body, how to get ahead in materialistic culture. Ние трябва да чуем от експертна личност как да how to maintain the body in a healthy state. Как да поддържаме тялото си в здравословно състояние? How to gain economically. Как да организираме, да се организираме икономически? How to satisfy our senses. Как да си задоволим сетивата? But this has nothing to do with our real self. Това няма нищо общо с истинската ни същност. Therefore, unless we become interested in discovering our real selves, our life is misdirected. И ако не сме заинтересовани да установим кои сме ние, нашия живот поема в обратна посока. Therefore, Krishna Chaitanya Mahaprabhu, as Lord Brahma has said, Gyane Priyasam Upasthana Mandeva. So put far aside our present conceptions. Това се казва, изоставете всичките си сегашни концепции. Realize that we're all fools because we're in the bodily concept of life. Ние сме в телесната концепция за живота и затова всички сме глупаци. We're walking around in this big dream, thinking I'm this body. Вървим си от тая голяма мечта, аз съм това тяло. And we're worried about so many things about what the future is. И имаме толкова идеи за това какво ще е бъдещето. But there's no need to worry. Няма нужда да се притесняваме. Because soon we'll have another body. Защото скоро ще имаме друг тяло. So whatever we think, whatever we hope for the future of this body, what's the difference? We're going to soon have a different one. И затова каквото и да се надяваме, че ще е бъдещето на това тяло, каква е разликата? Ние ще имаме ново тяло и без това. Therefore, give up all this anxiety, all this hankering, lamentation, and namanta eva, become a little submissive. И затова стига сме искали и сме се оплаквали, нека станем малко по-покорни. Our main problem is that we're puffed up by our material existence. Проблема ни е, че сме малко надутички от материалното съществуване. Although all of us are insignificant. Всеки от нас всъщност е незначителен. Due to the fact that we're now in illusory body, we're puffed up with this conception how great I am. Понеже сме в иллюзорно тяло, сега се надуваме колко сме велики. Whatever knowledge we think we have, whatever beauty or material assets, we think, oh, these things will protect me. И каквото и знание да имаме, каквито и материални аспекти, ние си мислим, това ще ни протектира. But they can't protect us from old age or disease or death. Не могат да ни протектират от старост, болести и смърт. Nor will they prevent us from getting another material body. Нито от това да получим ново тяло. Therefore, become submissive to the words of the great souls who are speaking the knowledge of Krishna consciousness. Затова трябва да се слушаме в думите на тези личности, които говорят за Кришна съзнание. But one has to become a little humble. Трябва човек да стане малко смирен. That actually by my own knowledge, by my own assets, I won't make any progress in spiritual life. Да реализира, че с моето собствено знание и моите собствени възможности не мога да реализирам никакво знание. My only hope is to take seriously the words coming from Krishna through his devotees. Единствената ми възможност е да слушам посланието на Кришна, което се предава чрез неговите предани отдари. And then Lord Brahma says that stane stita, we don't have to change our position, go from this job or this family life. И тогава Бог Брама казва, не е нужно да си смениме позицията, да изоставаме семейния живот или да променяме нещо. There's no need to change our situation. Не е така, че трябва да променяме ситуацията. But stane stita shuti gata. But we do have to hear from Krishna. Но трябва да слушаме от Кришна. Tanuvang manobhir. And then with one's body, mind and words, follow those instructions. И след това да следваме тези инструкции. Hearing won't be so beneficial unless we actually understand what we've heard and then apply it in our lives. И след като сме чули нещо, което е благотворно, да го приложим в живота си. And then what will be the result? Ye priyasa jita jito yasisi tais shiloka. Then Krishna, who is the achyuta, unconquerable. Тогава Кришна, който е achyuta, непобедим.
by this prayasa, by this endeavor of trying to hear and serve Krishna. Then Krishna becomes conquered by the devotee's service. Otherwise, in modern society, people are endeavoring in so many ways to solve the problems of life. The real problems they're not interested in even addressing. The real problems of life they're not even interested in even speaking about. If you go to some major university like Harvard or Princeton or Yale or Oxford, there is no cause, even the difference between the body and the self. They're simply talking all kinds of technology about how to make the body healthy and strong. Те говорят за технологии, за това как да направим тялото здраво и силно. How to produce some more technology. И да произвежда повече технологии. Nothing about the real nature of the self or the supreme self. И нищо за истинската природа на душата и свръхдушата. So the Bhagavatam condemns this type of knowledge. Бхагаватам заклева този вид знание. As the Tadvag vishago chanatagla viplavo ashi. Yet vichas chitrapadam hayari asho jagat parigriha karichit. Tadvaya sam tirito shanti manasa yatra hangsani nirimanti shikshaya. Nirimanti shikshaya. That those words that, which are full of the, let's see, yet vichas chitrapadam. That those words which are about the name, form, quality, and pastimes of this material energy. Yet which has chit prapadam hari arisho. Although they may be spoken in very flowery language, there are so many poets glorifying the trees and the birds and the bees. Поети, които възхваляват дърветата, птиците. So many Romeos and Juliets. Толкова много Ромео и Джулиети. So many Tarzans and Janes. Толкова много Тарзан и Джейн. Mickey Mouses and Minnie Mouses. Mickey Mouse и Minnie Mouse. But there are these flowery languages are said to be like pilgrim places of pilgrimage for crows. Но този цветист език се казва, че е като място за поклонение на гърбите. So those were actually saintly persons. Затова святите хора. Who are residents of the transcendental abode. Чието местонахождение е трансценденталното обител. They actually don't take any real pleasure there. Те не получават удоволствие това. Yad vichas chit tripadam hari arisho jagat parigriha karichit tadvaya sam tirtu santi manasa ushanti manasa yatra hamsa niramantyu shikshaya tad vichas chit tripadam But on the other hand, those words which are full of name, form, quality and past sense of Krishna. Слова, които възхваляват името, формата, забавленията на Кришна. Тадва висарго джанатагла виплаво язмин прати слокам бабарабатхи амантьянан тасья шамкитаният шунванти гринанти гринанти шунванти гаянти гринанти сарава. Those which are full of the name, form, quality, and past sense of Krishna are of a different creation. Тези слова за име, форма, забавление на Кришна, те са different creation. Creation. They're different. Те са от различен тип. They're meant to bring about a revolution. Те трябва да донесат революция. And the impious lives of this world's misdirected civilization. Безбожния живот на неправилно насочена цивилизация. Although they may be imperfectly composed. Въпреки че може да не са перфектно
съставени. They're heard, chanted, and accepted by saintly, by persons who are actually honest. Те се слушат и прилагат от честни хора. So honesty begins with accepting our position as Krishna's servants. Честността започва с това да приемем, че ние сме да приемем нашата позиция на слуги на Кришна. But this is not my body. Това не е моето тяло. This is actually Krishna's body. Това е на Кришна. I'm for my benefit and for other people's benefit, I must engage in Krishna's service. И за мое добро и за доброто на другите, аз трябва да се ангажирам в служение на Кришна. At least I can chant Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Не може да мантрувам. And if I can do more than that, then I can try to tell others to chant Hare Krishna too. Може също така да кажем на другите да възпяват Хари Кришна. We read Prabhupada's books. Читаем книгите на Прабхупада. Become convinced and we'll understand the importance of the Krishna consciousness movement. Убеждаваме се в думите му и тогава може да разберем важността на движението за Кришна съзнание. And we'll try and give this valuable opportunity to others also to become Krishna conscious. И да дадем възможности на другите да станат Кришна съзнателни. Then people's lives can actually become progressive. И тогава хората всъщност може да прогресират. Otherwise, as long as people are especially killing animals, докато хората убиват животни, as long as people are engaged in sinful activities, и докато са ангажирани в греховни дейности, the sinful reactions will come one after another. Греховните реакции идват една след друга. In the form of economic problems, под формата на икономически проблеми, in terms of wars and natural disasters, войни и природни катаклизми. Doesn't matter how sincere some people are to stop these things. Без значение колко искрени са някои хора да се опитат да спрат тия неща. As long as there's sinful activities, there must be sinful reactions. Ако има греховни дейности, трябва да има реакции. And the only way people are going to stop sinful activity is if they get a higher taste by becoming Krishna conscious. А греховните реакции ще спрат да идват, когато получим по-виш вкус и се заемем с Кришна съзнание. So Krishna consciousness is not one of the many alternatives. Modern society. Кришна съзнание не е една от алтернативите в съвременното общество. It's the only way society will become peaceful and progressive. А единственият начин обществото да прогресира и да има мир. Otherwise, as Kali Yuga goes on, all different problems will arise. Иначе с напредване на Кали Юга най-различни проблеми ще се появят. Дея Анучча. It is said in the 12th canto of the Srimad Bhagavatam. Tathachanudinas dharma satyam priyam satvam shama Tathachanudinam dharma satvam socham dayashama Palena kaliya rajan nakshantya yor balam shruti. Day after day as Kali Yuga goes on. Ден след ден, с напредъка на Кали Юга, the principles of religiosity will diminish. Принципите на религиозност ще намаляват. And as religiosity diminishes, so people's mercy and forgiveness and cleanliness, they'll all diminish also. И с напредването на Кали Юга, всички добри качества като милост, честност, щедрост ще намаляват. Mercy also, the lust. And Balena Kaliya Rajan Nakshantya Yor Balam Shriti. By the strong force of Kali Yuga, people lose their memory and bodily strength. И под влиянието на Кали Юга хората ще загубят телесната си сила и паметта си. So all the good qualities will diminish and all the problems will increase. Всички добри качества ще намалеят, а всички проблеми ще се увеличат. So one has to take shelter of Krishna. Човек трябва да приеме под сонцето. In the form of regularly hearing about him from Srimad Bhagavatam, Bhagavad Gita. Под формата на системно слушане от Srimad Bhagavatam и Bhagavad Gita. And try to render some service to the deities. Се опитва да отдава служене на божествата. And to Chaitanya Mahaprabhu's mission. На мисията на Бог Чайтанья. By telling others about Krishna. Като казва на другите за Кришна. Especially by the distribution
of transcendental literature. Особено като разпространява трансцендентална литература. In the holy name. И святото име. And prasada. И прасада. So, благодаря. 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 Питание? Да, не е питание. Въпрос има ли? Въпрос с питание. Въпрос на въпрос. Въпрос и питание. Въпрос е Russian. Питание е Polish. Вопрос, питание, is a combination of Russian and Polish. Yes. Преди време на лекция казвате, което много ми хареса, не е достатъчно да кажеш аз те обичам, трябва да направиш нещо. Тоест, от рода изкари поне буклука. А лошия характер, лошия нрав, който имаме, е по-скоро животински, отколкото човешки. Как да се справим с лошия нрав, лошия характер, така че по-бързо да имаме резултати в преданото слушане? Sometime ago in a lecture you have said that it's not that you have to say I love you, you have to do something. Something like throw out the garbage, for example. You have to do something practically. Yeah. And this bad character that we have is more animalistic than human-like. So the question is how to... Как да се справим ли? Да. How to overcome this bad character in order to quickly advance? How to do service. Чрез слушане. Beginning with hearing. Което започва със слушане. She wants a quicker way. Quicker way? There is no quicker way. Няма по-бърз начин. Everyone wants a quicker way. Всеки иска по-бърз начин. That's why they never do anything. Затова никога нищо не правят. В трета песен, 3.3, Прабхупад в коментара пише, че трябва да избягваме общуването с вайшнави с лош нрав. Как точно се разбира това, особено за България? So in third canto of Bhagavad Gita, in the commentary, Prabhupada writes that we have to not to associate with Vaishnavas with bad character, how to understand this. Especially for Bulgaria. I don't know. Не знае. We should associate with devotees. We're following... Well, there's different types of association. We should honor those devotees who mentally will chant the holy name. Умствено трябва да почитаме тия бхакти, които възпяват святото име. We should serve Krishna in the association of devotees who are following the principles. Трябва да служим на Кришна като общуваме с бхакти, които следват принципите. And engage in service to Lord Chaitanya Mahaprabhu's movement and to the deities. И да се ангажираме в служенето в движението на Бог Чайтанья като служим на божествата. And we should faithfully hear from devotees who are more advanced than we are. И с вяра трябва да слушаме от тези, които са по-напреднали от нас. Try to learn how to become steady and not envious. И да се научим как да бъдем постоянни, стабилни и да не завиждаме. Steady in our service and non-envious of other living entities. Да сме стабилни в служенето си и да не завиждаме на останалите. Try to develop love for Krishna. Да развиваме любов към Кришна. Anything else? Нещо друго? Want to say a few words? What time are we supposed to? What time is the class supposed to go to? Any particular time? Or we're free. Okay. Let's say a few words. What's the next program after this? Krishna. Читаем обистам стартам ей на бутылес вам гадам на стартам гадам тикам там диам шиуши йода баткам нам шиун пашнабам ша шиупам чагатам сакам на там сачипам
Садвейтам Сагдаштам Пагсана Сайтам Си Кришна Читанья Адеван Си Раланда Кришна Падам Сагана Литта Си Чакам Питам Са Е Кришна Каванасан Удина Бандва Чатпати Гропе Шакал Кракам Таранда Кантана Мастите Татта Каншна Каланги Раде Винатанешвай Вишаван Сутидеви Шрама Хайпи Vishnupadaya Krishna Prasthana Bhutaleshi Matri Bhakti Sarvaswamiti Namini Namo Vishnupadaya Krishna Prasthana Bhutaleshi Matri Bhakti Vedanta Swamiti Namini Namaste Sarasvata Devi Kauravanya Pracharani Nirvishesha Simhavati Paskatya Prasatarani I will look at the verse 1326 Anyatvevma jhanam ta shutvana pyapashate te pisati tam jeva vrtum shuti kalayana. Again, there are those who, although not conversant in spiritual knowledge, begin to worship the Supreme Person upon hearing about Him from others. Because of their tendency to hear from authorities, they also transcend the path of birth and death. Освен това има и личности, които въпреки, че не са запознати с духовно познание, започват да обожават върховната личност, когато чуят за нея от други. Поради склонността си да слушат от авторитети, те също превъзмогват пътя на раждането и смъртта. So, wanted to say a few words about this point, the tendency to hear from authorities. Искам да кажа някои думи върху това, за тенденцията да слушаме от авторитети. So, transcendental knowledge has to receive from authorities. Трансценденталното знание трябва да се получи от авторитети. One cannot understand the difference between the soul and the body just on the basis of one's own speculation. Човек не може да разбере разликата между душата и тялото чрез собствените си спекулации. So, since time immemorial, so many philosophers has proposed certain philosophies. И от незапомнени времена философите представят различни концепции. Without coming to any conclusion. Без да имат никакво конкретно заключение. Because their philosophy is based on a misunderstanding. Защото философията им е базирана на недоразумение. Misunderstanding that we are either the gross body or the subtle body or both. Недоразумението, че ние сме или материалното тяло, или финното тяло, или пък и двете. That here the authority means getting knowledge from a perfect source. И авторитет означава да получи знания от перфектни души, съвършени души. This perfect source is Krishna, the Supreme Personality of Godhead Himself. И тези авторитети всъщност е на първо място Кришна. To understand what's the highest religion, one has to understand what real religion is. За да разберем коя е най-висшата религия, човек първо трябва да разбере какво е всъщност истинска религия. In the In Sanskrit, the word dharma is used. In Sanskrit, се използва думата дарма. A dharma refers to occupational duties. И дарма се отнася към предписаните задължения. What's a real religious duty? Какви са всъщност истинските религиозни задължения? Dharma is not something that can be changed. Дарма не е нещо, което може да бъде променено. That dharma are the eternal religious rules. Дарма са вечните религиозни правила.
which are aimed to give us happiness. Които имат за цел да ни дадат щастие. That everyone in this world is searching for happiness. Всеки в този свят търси щастие. As long as possible. Докато е възможно. And as most elevated, as most intense happiness as possible. Да, най-издигнатото, най-голямото възможно щастие. That's explained by Sutta Goswami to the sages of Manasaranya in Srimad Bhagavatam. Това се обяснява от Sutta Goswami на мъдреците на Имишарани в Srimad Bhagavatam. Savai kum sam paro dharma. For the highest occupational duty for, or the highest religion for humans. За, той говори за върховните предписани задължения, религиозни задължения за човешките същества. Yatur Bhakti Radoksai is devotional service rendered to the Supreme Personality of Godhead. Е служенето отдадено на върховната божествена личност. And this devotional service has to be of two qualities. И това предано служене трябва да има две качества. A high to kapatiyata. It has to be without any interruption and without any material motivation. И тези две качества са да бъде отдавано безпрекъсвано и да няма никаква материална мотивация. Yasyatma Subhashidati. And that gives pleasure to the soul, the highest happiness. И това дава удоволствие на душата, най-висшето щастие. So that's the supreme, that's the greatest attainment to get this eternal happiness. И това е най-великото притежание, да имаш това вечно щастие. But the art how to render this devotional service. Но изкуството как да отдаваш това предано служение. One can learn from hearing from authorities. Това може да се научи чрез слушане от авторитети. Authorities who are heard from other authorities. Авторитети, които са го чули от други авторитети. Evam Pamprapartam Imam Rasasyo Vidu Sakali Neimata Yohunasta Paramtapam. Lord Krishna says to Arjuna, this knowledge has come down from spiritual master to spiritual master. It has been broken by time, and now I give you the same knowledge. Кришна казва на Арджуна, това е трансцендентално знание, предавано от учител на ученик през времето, но в един момент се изгубва и затова сега ти го давам отново. So, hearing from authorities, but there is a process to get this knowledge. Да слушам от авторитети, но има си процес, по който се получава това знание. This process of getting transcendental knowledge is not like ordinary, getting ordinary knowledge or academic knowledge. Процесът на получаване на трансцендентално знание не е такъв като да получиш академично знание. Not everyone has access to this transcendental knowledge coming through these authorities. Не всеки има достъп до това трансцендентално знание, което се дава от авторитети. The process to receive this knowledge is tat vinupane paratana pariprasnana sevya upadekshanti dehyanam janinas tat padakshanaha. So one has to approach a spiritual master in the line of the cyclic succession. Човек трябва да се обърне към духовен учител в линията на ученическата последователност. Then approach him very humbly. Да се обърне към него много смирено. Serve him, inquire from him. Да му слуша, да му задава въпроси. Because as long as one does not inquire about the real nature of the soul, everything what one does in one's life has no real use. Защото ако човек не пита за смисъл на човешкия живот, тогава всичко друго, което прави в живота си, е безсмислено.
Because one means, one continues seeing the world due to the bodily consciousness. Защото човек продължава да гледа на света през телесната концепция. But by this process of hearing from authorities and then with a service attitude, но чрез процеса на слушане от авторитети с отношение на служене, Gradually one starts to understand that everything in this world is related to Krishna. Само когато човек започне да разбира, че всичко в този свят е свързано с Кришна. Everything is in Krishna and everything belongs to Krishna. Че всичко е в Кришна и че всичко принадлежи на Кришна. So gradually by hearing from the spiritual master, one becomes Krishna conscious, sees the relation of everything with Krishna. Постепенно чрез слушане от духовния учител човек става Кришна осъзнат и започва да вижда всичко във връзка с Кришна. But that happens only when one inquires from the right person and one inquires with the right attitude. Но това се случва единствено ако питаме правилната личност и с правилното отношение. Sutta Goswami explains or says in the Bhagavatam that I will explain you the same thing as I have heard from my spiritual master. Сутта Госвами казва в Бхагаватама, аз ще ти обясня същото нещо, което съм чувал от моя духовен учител. I've heard from my spiritual master with rapt attention. Това, което съм чувал от моя духовен учител с концентрирано внимание. So and I will tell you the same thing without any change. Ще ти кажа същото нещо без никаква промяна. According to my realization. Според моята реализация. So that is how the knowledge is transferred. Ето как се предава това знание. The speaker must be situated in a line of discipline, in the line of spiritual masters coming from Krishna. Този, който предава посланието, трябва да бъде в линията на ученическата последователност, започваща от Кришна. He has to tell the same thing what he heard from his spiritual master, which is the same thing which Krishna said. Той трябва да предаде същото послание, което е чул духовния си учител, което пък трябва да бъде същото, което Кришна е предал. That's the quality of a spiritual master. Това е качеството на духовния учител. Krishna says, surrender unto me. Кришна казва, отдай се на мен. And the spiritual master says, surrender unto Krishna. А духовният учител казва, отдай се на Кришна. The spiritual master is like a postman. Духовният учител е като пощален. He delivers Krishna's message. Той предава посланието на Кришна. Because only this instructions from Krishna helps us to come out of the illusion of the body concept of life. И защото тези инструкции на Кришна ни помагат да излезем от иллюзията на телесната концепция за живота. But then there is a question is, these instructions, I have to bring them in practice. Но след това идва момента, тези инструкции трябва да ги приложа на практика. So, here this is one starts to worship the Supreme Person upon hearing about him. И така човек започва да обожава Върховната Личност чрез слушане за него. This practice is explained by Lord Krishna in Bhagavad Gita. И това се обяснява от Кришна в Бхагавад Гита. Манмано баб мат бахто мачи имам намаскару. So one has to think of Krishna. Човек трябва да мисли за Кришна. One has to offer obeisance to Krishna. Човек трябва да отдава почитание на Кришна. One has to become Krishna's devotee. Човек трябва да стане негов предан отдаден. So that's the process. Това е процес. If that is understood
to the reception of spiritual knowledge, that it should be understood to the reception of transcendental knowledge, that this knowledge has to be practiced. И така това трансцендентално знание трябва да се приложи на практика. So some will learn from devotees will learn from other devotees how to bring this knowledge in practice. И така предано отдадените учат от другите предано отдадени как да прилагат това знание. That's the most important aspect to practice this knowledge. Най-важният аспект е да практикуваме това знание. Here that we understand the inner attitude with which we have to practice this service. И трябва да разберем какво е вътрешното ни отношение, с което трябва да практикуваме това служение. Четания се трината при съистнена, тя тълора при съистнена, амалния намен алдина, киртания суданга. So, one has to become humbler than the grass in the street. Така човек трябва да стане по-смирен от сонката на улицата. More tolerant on a tree. По-търпелив от дърво. Give all others to others and do not demand honor for oneself. Да не иска почет от другите, а да отдава почет на всички. In that way can one practice chant the holy name constantly in that mood. И така човек трябва да практикува да възпява святото име постоянно в това настроение. So by association with devotees we can learn how to bring this knowledge in practice. В общуването на предано отдаване трябва да се научим как да прилагаме на практика това знание. This association is most important. Общуването е най-важно. That following in the footsteps of previous acharyas, following up the in the footsteps of the of great devotees. Да се следва стъпките на великите предано отдадени. That we learn that by hearing and by association. И ние разбираме това чрез служене и чрез общуване. So the most important practice to be learned is the chanting of Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. And by daily hearing the Bhagavatam and the Bhagavad Gita, we can understand, we can really enter into the mood of chanting these holy names without offenses. Така с всеки ден до слушане на Бхагавад Гита и Бхагаватам, ние се опитваме да разберем как да мантруваме святото име без оскърбление. However, we may be concerned only with our own liberation or our own happiness. И въпреки че може да се интересуваме само от нашето собствено освобождение и щастие, but it's important that other people in this world that also hear of this path of devotional service. Важно е също така и другите хора да чуят за този път на преданото служение. Therefore, part of our practice of devotional service is to give this transcendental knowledge to others. Затова част от нашето служене е да даваме това трансцендентално знание на другите. Our mission is to give others opportunity to hear about Krishna. Мисията ни е да дадем на другите възможността да чуят за Кришна. And chant his holy name. И да възпяват святото му име. Кришна says in Bhagavad Gita, one who distributes his knowledge is very dear to me. Бхагавад Гита Кришна казва, този, който разпространява това знание, ми е много скъп. That, because this pleases Krishna the most, that we help him in his mission to bring other conditioned souls to the spiritual world. Защото това го удовлетворява най-много, че му помагаме да връща и другите души обратно. As Maharaj explained, based on this verse of the Bhagavatam, this words of Bhagavad Gita and the Bhagavatam, they are meant to cause a revolution in others' lives. И както Махарадж каза, тези думи на Бхагавад Гита и на Шримад Бхагаватам
тяхната идея е да предизвикват революция в живота на хората. Because this revolution means helping to rediscover their spiritual identity. И тази революция се състои в това да им помогне да преоткрият своята истинска същност. Therefore it's so important to distribute this knowledge as it's the only way to bring peace and happiness in this world. И затова единственият начин да се донесе мир и щастие в този свят е да се разпространява това знание. So that is Krishna's desire and it's our mission to help him. Това е желанието на Кришна и наша мисия е да му помогне. Therefore Srila Prabhupada has established this International Society for Krishna Consciousness. И за това Шрила Прабхупада установява това общество за Кришна съзнание. To spread this knowledge and to spread the chanting of the holy name and make it available for everyone. За да се разпространява това знание, святото име и да е достъпно за всеки. And that will bring us back to home, and not only us, but also others. Това ще ни върне обратно вкъщи и не само нас, но и другите. Thank you very much. Много благодаря. Any questions? Има ли въпроси? Шантра, Шримад Бхагават Гита, Ке. Джай. Шрила Прабхупад, Ке. Джай.